Днес ще представим проект биография за Япония. Надявам се да ви хареса. Приятно гледане! Сега ще чуем информацията, представена ни от Людмил Григоров, природогеографът. Япония е разположена на японските острови в Тихия океан – Хоншу, Хокайдо, Кюшу и Шикоку и около 3900 по-малки – архипелага Рюкю и архипелага Нампо. Релефът е предимно планински, над 3/4 от Азия се състои от планински релеф. Има много действащи и угаснали вулкани. Най-висок връх е вулканът Фуджи, който наблюдаваме и сега на остров Хоншу с най-висока точка 3776 метра. Често се наблюдават земетресения и цунами в крайбрежните райони. Равнините са малки и по площи са обработваеми земи. Умерен климат на север до тропичен мусонен на юг, средна януарска температура 5 до минус 16 градуса, средна юлска температура 22 до 28 градуса, валежи 1700-4000 мм годишно. Характерни са тайфуните и късите пълноводни реки. Така, сега ще чуем за икономиката на Япония, представена ни от Анатолий. Икономиката на Япония е втората по големина в света. Брутният вътрешен продукт на страната възлиза на 3,95 милиона щатски долара, като селското стопанство заема 2%, промишлеността 35%, услугите 63%. Най-развити са следните отрасли на промишлеността. Те са радиоелектронна, електротехническа, приборостроителна, машиностроителна, автомобилостроителна, корабостроителна, металургична, строителна, химическа, текстилна, целулозно-хартиена, дървообработваща промишленост. Япония е конституционна монархия. Държавен глава е императорът, чиято власт е ограничена. В Конституцията той се определя като символ на държавата и единственото на народа. Настоящият император на Япония е Акихито. Законодателният орган се нарича Диета и представлява двукаменен парламент. Интервю с известната японска певица Амуро Найме. Как се казваш? Амуро Найме. С какво се занимаваш? Певица съм. Откъде си? Наха, Окинава, Япония. Кога започна да пееш? Когато бях на 12, беше първото мое изпълнение. Как започна кариерата ти? На 15 аз и 4 съученици от актьорското ми училище формирахме група, наречена Супер Маймуни, а песните ни получиха обществен интерес в Токио. Ходила ли си по турнета? Да, организирах 2 турнета в Токио и едно в Пекин.